Уважаеми гости, скъпи учители и ученици, съграждани! Българското училище е едно от най-светлите символи на националната ни идентичност. Векове наред знанието е ценност за българина и за това е толкова силна почитта пред всички, които дават безкористно своя принос за най-стойностните духовни добродетели – образование, наука, култура. И Сол Максим Райкович има вече своя достолепна история от 152 години. А в нея има събития и личности, които са законна и морална гордост и за миналото, и за настоящето, и за бъдещето на училището. Защото висока и отговорна, свещена и благородна е мисията на учителя. Се отдаде в името на знанието, светлината, свободата и бъдещето, учителят утвърждава красотата и достоинството на живота. С тази свещена мисия и днес колективът на Сол Максим Райкович достойно защитава правото си на следовник на най-прогресивните и възторжени традиции в просветното ни дело.